кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Очертават се спокойни празнични дни заради значително по-низките нива на регистрираните COVID заболели в МБАЛ Югозападна болница. Лекарите вече имат нужния опит и практика в диагностицирането и лечението на инфектираните пациенти. Това коментира пред нас управителят на болницата доктор Тонев. Голямата вълна от заболели от коронавирус през октомври и ноември месец, през декември вече случаите значително намаляват. Разбира се, още има отделения, които лекуват осложненията на коронавирус инфекцията. В Петрич това са три отделения, в Сандански едно. Но се надявам да поне за 2-3 месеца да живеем в относително спокойствие. Въвеждането на зеления сертификат така накара много хора да се ваксинират. Според вас оказа ли това влияние на това, че сега има по-нисък брой новозаболели? Смисъл такъв, че хората с ваксина го изкарват по-леко и не се налага приемането им в болница? Всяка една мярка, според мен, дава своето влияние върху разпространението на инфекцията и честотата на заболеваемост. Разбира се, в света се доказа, че колкото по-висок е процента на вакцинираното население, толкова по-малко заболели стигат до болница и съответно до тежките осложнения. Зеленият сертификат беше един от приемите, който доведе до значително увеличаване на броя на вакцинираните хора в района специално, защото след въвеждането му се увеличи честотата и броя на хората, които се вакцинират. Докато лятото имаше един значителен спад в броя на вакцинации в вакцинационния кабинет, сега нещата са доста по-различни. В смисъл, че много хора търсят и се вакцинират непрекъснато и процесът още продължава. Доктор Тонев уточни, че голяма част от болните в момента са на домашно лечение, но по време на последната вълна е имало много заболели, при които инфекцията е протичала тежко. При голяма част е завършила и с фатален край. Причината за това е бил и самият вариант, който реагира в организма по различен начин при всеки. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.